която видяхме преди малко. Наталия Годунко е с 15.949, отстъпи малко от границата над 16 точки. Затова пък Бети успя да получи 16.233. Изобщо оспорвана е битката в тази група. С много изравнени сили са гимнастичките. Наталия Годунко за последното си изпълнение в многобоя. Това с топка, сигурно съм, че ще видим и в шампионата на уредите утре. Разликата в стиловете между Годунко и останалите възпитанички на Дерюгини и се сещам, че всъщност Дерюгини не бяха харесали Годунко. Наистина те търсят съвсем друг характер, типаж гимнастички, по-лирични, с дълги крака и така по-специфична физика, но Годунко ги е грабнала точно с динамиката и умението да работи с уреда.